Добро утро на господин Румен Петков, следващия ни събеседник, лидер на АБВ. Здравейте на вас и на нашите зрители. Аз ще кажа пак, лидер се става, лидер се изгражда. За сега съм председател на АБВ. Скромно от ваша страна. Не, аз не съм човек, който мога да бъде обвинен в излишна скромност. Да, казвам го, защото не до там скромния ми жизнен път ме е накарал да правя разлика между лидер и председател. Добре, с това уточнение започваме и с първият ми въпрос е предизвикан от интервю по-рано в предаването при нас. Не знам дали сте имали възможност. При Волен Сидоров и Валери Симеонов, не че искам толкова една партия да коментира други партии, но понеже това засяга и не само коалиция Обединени патриоти, а цялото управление. Затова според мен е важно да чуем и вашия коментар за този спор и полемика, която предизвикаха поправките в закона за приватизацията. Сутринта Волен Сидоров настоя Симеонов да се извини, че го клевети, че мами хората и така нататък. Да не преразказвам, що ми вие сте гледали. Това е важно да се коментира. Политическо събитие става. Това е скандал. Вижте, ние от АБВ предупредихме още преди месеци, че този управленски формат не може да издържи. Даже аз казах при ваши колеги, че ако затворим тъй наречените патриоти в една стая, ще дадем жертви в жива сила. И мисля, че тази органическа непоносимост там е все по-видна. Сега за всеки е ясно, че ако те продължават да присъстват в властта, мотивацията е друга. Мотивацията не е политическа. Тази политическа нетърпимост, която те демонстрират помежду си, далеч надхвърля опозиционни коментари и опозиционни атаки. Така че според мен случаят е решен. Всичко това вече се трупа на гърба на министър-председателя, защото техните сблъсъци започват да бъдат адресирани към него. Той да каже кой е министър, той да каже това как е, той да каже. И аз мисля, че министър-председателя няма да може да издържи на това напрежение, защото той от една страна поема всички негативи на вътрешно министерство, където катастрофата е повече от очевидна. Само, явно имате какво да кажете за там. Само ми кажете, значи ако става въпрос за органична непоносимост, за характери, това е едно. Ако обаче говорим за това, в което те се обвиняват, обслужване на чужд интерес, различен от обществения, по поръчка единия казва, спася ме редник Киро, ами той спаси редник Цеко. И това се чу. Тоест, какво се гласува в парламента? Как преминава то през мислите от държавен вестник? В парламента очевидно се гласуват и безумия. Ние не случайно настояхме пред президента Радев да наложи вето на закона за лова. И виждате, че вчера хиляди, за съжаление, като чули само вашата телевизия го показва, хиляди хора в Русиловци на Трюфели протестираха. Тук няма обяснение на част от гласуване. Специално закона за приватизация, не заради друго, а заради това, че с задна дата променяш правилата, в които са извършени определени сделки от името на държавата и с участието на държавата. Промяната с задна дата на правила в цяла Европа е абсурд. Да, ветото с него ГЕРБ ще се съобрази. Ветото беше наложено. Нека да видим как ще изглежда съобразяването, защото пак казвам, не до там краткия ми политически път ме е научил да бъда скептичен в определени моменти. Усетих, че имате настроение срещу вътрешния министър, че има безобразие вътрешното министерство. Това породено от ситуацията, кризата с чумата ли или нещо друго имате предвид? Не, ние още преди скандално известния случай в Ботевград с саморазправата между двама криминално проявени престъпници, поискахме оставката на вътрешния министър от АБВ, точно защото той не е в състояние да формира политика и да води политика, която е и конституционно, и законово възложена на вътрешно министерство. Всяко чудо е за три дни, това се забрави. Е, това каза и един ваш участник в разговора от Тетевенско. Всяко чудо е за три дни, затова ние от АБВ ще повтаряме тези събития, за да не избягат от очите на обществото. Министър-председателя не може да живее с впечатлението, че всичко това ще остане под килима. Повтарям още веднъж, то вече се трупа на негов гръб. А вашите амбиции политически какви са на формацията АБВ? Какво си чертаете като цел? Ние формираме, предлагаме политики конкретни. На 17 юли предложихме на всички парламентарни групи политика в решението на демографската криза. 10 конкретни решения. За щастие, те в много голяма степен са намерили място в материала на БСП, да го кажем, визия или там както е кръстен. Впрочем, единственият смислен
раздел от този документ е свързан с демографската политика и 10-те наши предложения. В това число ние имаме едно радикално предложение. Вие им ги дадохте да ги включат във визията или просто... Не, ние сме ги предоставили на всички парламентарни групи. Кой? Защото за нас политиката е въпрос на обществен ангажимент. Тя трябва да се прави пред очите на обществото, защото се прави за обществото. И затова ние не сме ревниви към това, че някой е взел една или друга наша идея. Преди на месеци един от министрите в този кабинет каза с и честно прави. С чувство на благодарност към господин Калфин, че в сектора продължават да провеждат неговата политика за доходите. Така че ние не сме ревниви към това. Аз съм безпокоен от нещо друго. Че в тази визия на БСП няма една дума за Белене. Няма една дума за ядрената енергия. И колко да има? С половин не става. Или казваш, продължавам да града ядрени мощности, реализирам стратегическия проект Берин, нещо, което, впрочем, в доклада за националната сигурност, който правителството внесе в петък в Народното събрание, много ясно е формулирано, че Берин трябва да се реализира, защото там са инвестирани 3 милиарда и тъй нататък. Тоест, БСП е последователна в нежеланието си да изгражда Белене. ГЕРБ, за щастие, е озряла... Как си смениха местата? Не, БСП спря проекта Белене 2009 година. Борисов продължи тая политика. Сега, за щастие, в Народното събрание има като че ли много широк консенсус относно необходимостта от изграждането на Белене. И мисля, че това проличава достатъчно ясно в доклада за националната сигурност, който правителството внася. Тоест има неща, които представляват стъпка напред като цяло за държавата, защото след като правителството възприема и внася в Народното събрание изграждането на нови ядрени мощности като елемент от националната ни сигурност, това е добре. Но, за съжаление, никой не говори за необходимостта да се борим за пряка доставка на газ от Русия за България. И вече е ясно, че ние ще купуваме руски газ от Турция. Ако това не е национално предателство, за което ние от АБВ твърдим от много време, кое е? Защото всички, които се бориха срещу... И ако говорим за европейска солидарност, Европа трябва да подкрепи това проект по най-категоричния начин, защото това засяга България, Австрия, Унгария, засяга Италия. Сигурно засяга, но имам едно впечатление, че хората, ако не са пряко засегнати от един въпрос, спират в един момент да се интересуват от него, защото е обект на много шум и на много наслагвания и впечатления от рода на берите играят за руснаци, другите играят за други, трети. И че става въпрос за функция на геополитически сблъсък и до там. И двата проекта са български. И проектът Белене е български, защото това означава 10 000 работни места, защото това означава нови технологии, защото това означава съвършено друга атмосфера в Централна Северна България. И пряката доставка на газ от Русия за България, от там и за Европа е български проект. Защо ние, българите, ще плащаме руската газ на Турция? Нали, разбирате, че това е абсурд. И когато ние от АБВ предупреждавахме, че ще се стигне до този лош за икономиката и бита в България за всеки български гражданин резултат, тогава пак се правеха опити за внушение, ама тук сега руски интерес или... Не, това е български интерес и този български интерес трябва да бъде защитен с всички инструменти, в това число с натиск върху Европейската комисия, да ни подкрепи и да гарантираме пряка доставка на газ от Европа, от Русия за Европа. Другото, Европа ще си купува руска газ от Турция. Ако това е диверсификацията, към която ни бутат някои наши стратегически партньори, както са идентифицирани в доклад за националната сигурност на правителството, много жалко. Добре, да ви върна с вашето впечатление от начина, по който тази криза с чумата се разигра. Имаше един емоционален пласт, баба Дора и така нататък и всичко, което се получи заради, може би наистина липса на информация в началото, че, как трябва да се действа, дали има заболяване, дали трябва да се компенсират хората. И стигнем до така наречените новини в кавички за населване тайно на бежанци, там и обезлюдяване умишлено на района чрез убиване на поминъка и то близко до Турция. От тези две крайности, вие като смелите вашия анализ, какво показва? Ами, първо, неподготвеността на Европа. Оттам и на България. Държава, да. Оттам и на България. Вие много деликатно казвате липсата на информация. Тук не става дума за липса на информация, за неспособност да се реагира. И затова ние от АБВ отправихме и до парламентарните групи, и до правителството, и до президента един сериозен анализ с предложения 8 за конкретни решения. В това число, по никой начин, избиване на животни без доказан здравен статус. Това беше решението, което България трябваше да усвоява. Да се убива само животно, което е доказано, че е заразено. Разбира се.
А тези правила, че дори да е само контактно, трябва да бъде подложено на евтаназия? Вижте, тези правила, ние избиваме нашето поголовие в Бургаска, Ямболска и Хасковска област вече 7-8 години под различен претекст. Твърди, че световната практика за реакция в такива ситуации била приложена. Световната практика за реакция е когато имаш доказан здравен статус. Ние сме се консултирали с академичната общност, с професор Станков, с професор Люцканов. Това са хора, чието професионална кариера е минала в този бранш. И тогава, когато ние не желаем да ги чуем, а слушаме един чиновник от Брюксел, всъщност това е елемент от насаждането на евроскептицизма. Един чиновник от Брюксел, който най-вероятно трудно се ориентира къде е България, с размахан пръст във въздуха казва: избийте си животните. Той взима 20 000 евро заплата, но кака, леля, Пена, Дора, на тях това има живота. И когато казвате, че е имало емоционален пласт, аз не бих... Имаше, да. Има. Но ако ние не виждаме емоцията на тези хора, ако ние не виждаме човешката трагедия, която те изживяват, всъщност какво сме? Ние да, видя се. И я показахте. И то до степен, до която да се сблъскат емоционални с ветеринарни аргументи, вместо да... Ветеринарни аргументи, доказания здравен статус. Другото са приказки, изтребление на поголовието в половина България. Не вярвате, че това е, че трябва да се спазва, да се предлага това правило. Вижте, ние не случайно настояхме да се отмени президента да наложи вето на закона за лова, защото в този си вид то е предпоставка да се избият и габари, и ловци на трюфели, и билкари. Гората е разеленена. Всички, които влизат, са потенциална жертва, да. Сряда, събота и неделя, без икономически анализ, без всякаква мотивация. И ако всъщност БСП искаха да бъдат полезни, не трябваше да унивиняват правителството и да иземат правомощията му да внасят проектозакон за неподписване на двустранни споразумения, а трябваше точно това да внесат. Да се забрани изтребването на поголовието без доказан здравен статус. Коментар на Румен Петков, председател на АБВ. Благодаря ви. Благодаря ви аз. Какво следва в предаването?